какво ще кажете на екипа си, след като тази цяла олелия приключи по някакъв начин, независимо какъв? Ще го поздравя целия колектив, работиш по проекта. Затова, защото само за тази година имаме печели 2012 за 70 милиона лева проекта. Това са 6-7 проекта, които ще се изплатят. Като някои от тях ще завършат тази година, другите ще вършат 2013. Водният цикъл включен? Водният включен до 2013, средата на 2014, оттам са 52 милиона. Но интерната завършва. Двата, които стоят още за пазара и за външните мостове на парка. Двете незащитени защитените жилища, да. На двете детски градини, кажи го... Четири детски градини по енергийните, такова. Това са обекти, това са работа. И как мога да кажа за някой си, който въобще не се познава кой е, що е, че пробава по Васка Терезиева или по Васка Димитрова или по работещите в проекта, да не му изкажа моята благодарност. И това са хора, ние по-рано говорихме, които до сега са направили 6-7 проекта на стойност над 30-40 милиона в общината и които проекти са с високо качество и се ползват от хората. Това е пътна инфраструктура, това е водопроводна инфраструктура, канализационна, училищна, детска градина и така нататък, и така нататък, да не се повтаряме, защото се излежда така, че много се хваля. Данаско ще им благодарим на тези хора от екипа, които се занимават с тези въпроси. Наистина, послана господин Тотев, 2-3 изречения подробности за водния цикъл. Значи водният цикъл по-подробности ще ви кажем на Тимчев какво се работи, ето тук за това е. Сега се работи на някои технически неща, проектират се, освен на големия проект, който е направен на пречиствателната станция, извършват се проектирания на канализациите, на водопровода, ето тук срещу вас ще ви кажа. В момента е обявена обществена поръчка, открита процедура за възлагане на обществена поръчка за набиране на фирма изпълнител за идейно проектиране на ВИК мрежата. Като може би тя ще бъде приключена в рамките на около 3 месеца, надявам се. На базата на проектите, идейните проекти, които ще ни бъдат предложени, ведно с идейните проекти на технологията на пречиствателната станция, която възложихме по един друг договор за техническа помощ, ще бъде открита голяма процедура за възлагане на обществена поръчка за инженеринг на водния цикъл на град Сандански. Надявам се това да се случи в рамките на около половин година. Крайните срокове, какви са, господин Тимчев? Края на 2013 година трябва да бъде.